Здрасти, манячета! Аз съм GameForum, а това е The Game, трябва да спра да го казвам, The Flame in the Food, играта, която играем. Пети епизод, след като в предния епизод умрях бедли, като се разбих сала и се удавих. И се върнах на един чекпоинт, който не беше особено далеч, само на 2 мили нагоре по реката. Да видим дали този път ще се справим по-добре и ще намерим Марина, на която да си поправим нашия сал. Или просто аз ще спра да се блъскам във всичко, в което мога да се блъсне някой. Явно пропускам нещо с управлението на сала, не мога да е толкова... не трудно, ами по-скоро неконтролируемо в някакви моменти. Не мога да преценя. А, така, ако стирахме тук на това място. А, виждам нещо. Това е вълк. Това е вълк. Това, което виждам, е вълк. А, искам да видя все пак какво от всичките неща ни е запазило. Значи бяхме си направили нови гащи, които вече нямаме. Разбира се, защото умряхме. Да видя как са нещата с инвентара. Ако трябва да попрехвърля някакви неща на кораба, примерно мога да изям тези двете кексчета. Мога да прехвърля на рафта това, както и да стакна тези също на рафта. Кожите също ще ги прехвърля за сега на рафта тези двете. Това също ще отиде на рафта. И имаме един флинт, който за сега ще взема в мен. Защото като намирам флинт, е много по-лесно. Аф, обаче защо не взех единия? Така. Този буркан също ще отиде на кучето. И мисля, че това е повече нещо. А, имам булчета, които също мога да стакна на рафта. Да, това е всичко. Мисля, че този вълк сега ще го прецакам много тежко с това месо. Я? Ха, яш гадно месо. Куче. Гадно ли те? Ха-ха. Айде, умри. В мъки. Мухаха. Така, прецакахме вълка. Имаме ли друг такъв дяволски тромпет? Имаме още два. И ако видя друг вълк, много бързо ще се крафна още един такъв девил тромпет. Взехме още една вълча кожа, което е много полезно. Но пък сега се случи така, че всичките тук работи, където предния път намирахме много полезни неща, сега са празни. А, тук има чиста вода. Аз имам ли свободен буркан? Не, нямам. Мога да се напия поне. Така. Продължавам тук с разглеждането на този остров Сапленг, любимия ми ресурс. Защо подявалите има толкова малко саплинг на всичките карти? Бяхме взели един квест, който също вече го нямаме. Не, не, не! Не, подявалите! Защо? Разкарайте се от мен! О, боже! Как се правиха бандажи? Саплинг и въжета. Само че ми трябва и нож. Ама аз можех да правя бандажи някакви. Мисля, че пак ще умра. Защото тя работи се лекуват само с тиченките с бандажи. А пък аз нямам нито едно от двете. Yeah.
Така че ако не намерим стиченките много скоро, и то два броя, втората причина за смърт, която ще ни достигне, ще бъде от това, че нанахапаха вълците. Тук има Марина, която едва ли ще успея да достигна, а може и да успея. Успях. Поне ще оправим сала, което не знам дали е изобщо някакво успокоение. Ще изхарчим голямо количество от тези неща, които сме събирали с толкова много. Всичките неща не искат рафт схеми, които предния път бяхме намерили, но сега нямаме. Така, много бързо тръгвам, за да се опитам да намеря два стиченките, което ми звучи като нещо, което няма да мога да направя. Ето, още не съм почнал и съм в някаква абсолютно тъпа ситуация, в която се блъскам в нещо. Добре, не можахме там да отидем. Сега ни е студено, гладни сме и като цяло умираме за пореден път. Чудно ми от какво ще умра първо. Дали от студ, от глад? Или от... О, Боже. Добре, защо от така? Не на там, не на там, казах на другата страна по дяволите. О, не, това е абсурдно. Айде да изстреляй се нататъка. О. Не, не, не. И това е лесната трудност на играта, по дяволите. Умирам от студ. Инфектираха ми се и двете рани. И... ето. Получих хипотермия. От студа. И сега всеки момент ще умра. Умрях от глад. На всички работи, които ми се случиха, умрях от глад, по дяволите. И този път нямам чекпоинт, мисля, че. Или имам. А, имам същия. Имам същия чекпоинт. Добре, вече сме умирали от две неща. Обаче тези темпове съм сигурен, че скоро няма да стигна края на реката.
Колко нормално и спокойно изглежда всичко, като водите са такива тихички. И колко лесно се управлява. Просто си караш надолу по течението и не се занимаваш с глупости. Заобикаляш с кола. Това беше много про. Взех количката и успях да стигне до дестинацията, за да вляза. Имам малко supplies, което е готино. А, чай да видя, всъщност пак всички тези работи, които направих от деве, да ги направя и сега набързо, но набързо, защото вече знам гордо около трябва да прехвърля. Можех да взема това. Имах, мисля, че едни болчета, които сега нещо не ги виждам. Предния път стакнах и болчета. И изядах тези двете кексчета. След малко ще изям и тази една боровинка. Това също мога да обстакна. Това мога да го прехвърля на месец. Тези му ги изхвърля на най-чето сърдечно. И така. Поне да разбрахме как се убиват вълци по най- може би лесния начин с такова развалено месо. И нож, взето цялото нещо печелиш просто една кожа. Водата, мисля след малко да изпия. Ето да видим какво има тук, да е саплинг, но не. Продължавам да събирам глухарчета. Единствената употреба, която съм им намерил, е да ги правя на чай, което не е особено. И поредната огромна находка от Cat Tails. Защо подавалите не ми се случи да намеря някой път толкова сатлинг? Алкохол. А, вече сме пълни. Да, инвентара ни е абсолютно пълен. Разтъквам тези. Така, не мисля, че ми трябва още толкова много кател да взимам. Просто не знам за какво да го използвам. Зайци, само че аз нямам саплинг, за да си направя капан. Тук има таска, която мога да взема. Bite Shopper. Какво си ти, Bite Shopper? Трябва просто да посетим един магазин риболовен и то ще ни даде награда. Празна количка. Мисля да отида да се напия с вода. Ето тук мисля, че беше. И да тръгвам надолу по реката. Но той заваля, само че тук мисля, че нямаше къде да се спи, така че. Крафт хардвер, който се прави с две болчета. Ето сега вече съм сигурен, че тези въпросни болчета, както и от ламбара, мога да ги прехвърля на рафта. Този алкохол, който открих, мога да го стакна. И това е. Да, намоклих се, което означава, че след температурата ми ще почне да пада доста по-бързо. Ще успея ли да мина?
Не, защо ме тиснах? Ако не бях натискал, щях просто да мина. Е, това не беше след нормално, честно. Е, тук също умра. Защо просто не виждам пътя. Добре, спри сега. Събуснеш, не виждаш ли? Мисля, че следващата ни смърт за пореден път ще от разбит рафт. Защото просто няма марини, аз не мога да се блъскам. Явно е част от играта да се блъскаш, просто трябва да си поправиш рафта. О, саплин, кубичен. Колко саплинки имаме вече? Събрахме ли 4? А, защо имаме само 2? Мислих, че имаме повече, ама явно. Но не разбирам как може това да е един от основните ресурси в играта и в същото време да има толкова малко от него. Просто е доста абсурдно. Сега какво да изхвърля? Това буркан може би. Не ми трябва толкова много празни буркани. Дали ще има още нещо интересно? Тази къща не се отваря. Не, в колата нещо. Още натрупахме бая неща за рафта. Сега просто ни трябва марина, на която да стигнем живи и здрави. За да може да си го апгрейдваме по някакъв начин. Дали пък това нещо да не взема да хвърля това и да взема това? Не знам дали е логично, но ми се струва логично. Имаме достатъчно неща, които мога да нахранят. Тук може да подремнем. Но даже мисля тая работа да я свърша. Да, сега се чувстваме доста по-в кондиция. Тук има някакви пайжени, има дали пък няма да има някакви паяци или нещо такова. О, стиченки, това ми трябва на предния път. Умрях от липса на такова нещо. Не виждам целия стак. Може да спим в къщата на паяците, но някак си не ми се струва на нормално. О, още един стиченки. Това е супер, супер добре. Значи с единия възнамерявам да си ушия някакви топли гащи. Още в първи момент, като се върна на рафта, я да разгледам набързо тези две коли. Тази е празна. О, тази за съжаление също. Нещо, което тук да съм пропуснал. Това нещо там аз го изхвърлих. Собствено ръчно. Ами мисля, че май... А. Да, тази кола също. Саплинг, перфектно. Да, тук съм идвал почти навсякъде.
това е буркана, който също изхвърлих собствено ръчно. Ние да видим... Оф, боже господи, обърках копчетата, нищо. А, ето там има Марина, виждам я от тук. Поемам към нея. Надявам се, че трябва да мина точно от тук. Да, ето. О, супер, супер. Я не използвам и Марината сега. Леля, рафта не е бил на един удар за пореден път. Сега, имаме две схеми. За моторни трябва три, но така или иначе нямаме и другите ресурси. Може да си направим такава печка на рафта. Може да си направим шелтър, убежище, когато вали. Сторидж. И такова, което да пречиства вода. За сега мисля, че най-разумното нещо, което мога да направя, е първо да си поправя сала. А, всъщност... Трябва ли един рафт фрейм? О, нямаме място в инвентара. За пореден път. Добре, как? Трябва да изхвърля някакви работи пак. За сега ще дискартна това и това. Много бързо ще си крафтам тези двете неща. Много бързо ще си крафна един такъв пач, защото знам, че той е лекува 40 на лодката. И... Имам още само един от ламбър. Който значи, че повече апгрейди на марината за сега няма да може да правим. Но пък за сметка на това поправяме за 40. Сега това нещо ще направи рафта ни по-лесен за управление. А това нещо... Но това мисля да го направя следващия път, в който намеря хардлот, защото на това не трябва. Сега мисля да направя апгрейд. И мисля... Да... Не, бих го оставил така, може би за сега. Ние да видим сколко се увеличи сториджа ни. О, с два реда, това е перфектно. Сега, първо... Набързо да си крафтнем едни бутушки. А не бутушки, ами панталонки от заешка кожа. Така. Този стичен кит ще го преместя в рафта. Това нещо направо ще го еквипна. А пък тия панталонки ги правя на ракс и ги прибирам. На рафта, разбира се. Сега. Глухарчетата ще си ги запазя. Но примерно това нещо...
отива на рафта. Или да, това ми трябва. Това отива на рафта. Това отива на рафта. Доста неща ще мога да си прибера на рафчето в момента. В този water filter също не ми трябва. Саплингите нека да стоят. Това и това ми трябва. Това ще отиде в кучето. Както и солта. Тези схеми задължително отиват на рафта. И така имаме доста повече място в момента. Мисля, че от тук нищо не може да се вземе. Еми, добре, имаме напредък. Надявам се да стигнем живи до следващия чекпоинт. Ето виж, сега аз давам да завия насам, а тя завива въобще на нищо общо като посока. Някак си успях да стигна до това място. Не знам как се случи, но успях. Студено ми е. Може да се запаля огън. О, саплинг, обичам да намирам този ресурс. Мога вече имам саплинг да си направя капан. Old lumber. Още неща полезни. Мисля, че ще мога да изплаша тези пилета, които... А, газ станция. Ще ми пусна две пера. А, има прасе там. А, прасето... Мога да го убия със ето такъв капан. Или да го карам да се блъска в змии, както разбрахме, обаче... Ето такъв капан. А за целта ми трябва три въжета. Пертрап. И ще го построя. Ето тук, примерно. Е, защо бе? Ако задържа копчето прекалено дълго, пък си взимам капана обратно. А няма прасе. Пъци, пъци. Пляс. Извинявай. Така стай, като се закачаш. С некоито трябва. Я намим на workbench-а какво може да си направим. Мисля, че тези по-готините инструменти изискваха, а не това изисква нож. Металният чук изисква три болчета и един old lumber. Не знам дали ми трябва за сега метален чук. Това ми изисква две болчета, но аз мисля, че имам само едно в... А не, имам точно две, което значи, че после се върна. Стига да съм жив и здрав, както се казва. Като капам получим, не мога да си го взема. А, ето едно болче намерих току-що. Ако намеря още едно, дори няма да се връщаме до сала. Ами направо ще успея. Да
да си крафна ножа от нещата, които съм намерил тук. Зайци, но ние си изкъбихме всичкия саплинг за капана за прасето. Инвентарът ни пак е пълен, не му да повярвам просто. Какви са тия гюби, които постоянно намираме? Някакви все нови и нови неща. Истината е, че най-добре да издам един стак такива неща, защото продължавам да ги намирам постоянно. Оп, точно това ни трябваше. Тук виждаме едно алое, което също ще взема задължително. Тук едва ли ще има още много неща за откриване? Не, че тия, които открихме са малко. Разбира се, има още каптеус. Ще ми се посъсиля малко. Тук сме притърсили. И сега мисля, че ще успея да се крафта новия дагер. Да, ето го. И вече може да си правим лък. Трябват ни две въжета. Две въжета. Какво още? Трябват ни три саплинг. Да, значи не можем да си направим лък на този етап, но... Какво ни трябваше за този чук? Три болчета. Ние имаме само две. Всъщност мога ли да прибера нещо на рафта преди това? Да, имаме достатъчно място. Може би от ламбъра този празен буркан, който не знам за какво ни е точно. Него ще го запазя в мен. Ще преместя това на рафта. Двете въжета. Малко пера. И общо взето това е. Другите работи трябва да са в нас. Поредния бързи. Или не? Може би не. Това го минахме очудващо лесно. Дори направо не мога да повярвам. Не мисля, че това е нещото там, което ни трябва за... Да, разбира се, че съм блъскав в това. Но нямаше как иначе да стигна до... Ето, до това място. Аз и сега не знам дали ще стигна. Ето, стигнах. Ако не да си минем квеста. Да, минахме го току-що. И ще ми даде още една рафт схема. Саплинг. О, доста саплинг. Взех я лоя, мисля.
двете менушки. И това, и тук друго няма. Може би ще мога да се кача тук горе. Претърсвам. Корда. Отваряме магазина. Още корда. Мисля да поспя. За едни 4 часа и така. Което ще ни сейва играта. И това ще е всичко за този епизод. Заваля дъжд, всъщност ще поспя за още... Да, ще поспя за още 2 часа, за да спре дъжда. И това ще е всичко за епизодчето. Надявам се да ви харесва, да ви е забавно. За пореден път умрях. Което предполагам не очудва никой. Но това е риска на живото предаване. Ще се видим в следващия епизод. Ай!